Чувствай се. За какво става въпрос? Изчакай малко само. Тук са паднали някакви бъни. Само да оправим интериора за малко, един момент. Делта Унос приемем извъниш на другото приложение, научи се, че имаме друг телефон, звъни на холандския педерас, мърсен, гледаш, че съм на лайф. Чао. То му затворих. Така. Звъни на другия апарат, казах. Звъни на другия апарат. Пиши най-добре. И гледай ми би мамата на колата и направо анатема. Си остава за теб. Да. Това беше. Оправихме се. Почваме. Не, забравих, че е малко фора да се чуя по спеването. Анавар Колев. Че е малко се. Готово. Изчакай малко. Маняк, ти не мога да държа. Бах, маняк. Че да видим сега кой ще приема. XPS, това. Реална е. Че е малко. Опа! Чуваме ли се, бе? Да, чуваме се, Коста. Чай, че махам шахти. Опа, сега чуваме ли се? Чуваме се, Коста, локал. Кажи, Коста. По принцип, пак съм в квартала. Другото... Да, пакът са. Слушай сега. Коста. Ти ще кажеш какво става? Нищо изпълням се. Айде сега лайф пост. Ужас. Слушай, Делта Унос, свалям те, бръмчи си напред-назад. Ще чуваме, ще гледай цирковите и дай да почват. Да знаеш, аз съм някъде около вас, да знаеш. Искаш да кажеш, че бръмчиш като си карио и обикаляш. Добре. Чай малко само. Добре, я дайте предложение, кой да приеме.